започват да пишат нова страница в книгата на живота си. Звънецът, който през годините ги канеше в класните стаи, за да натрупат мъдрост и знание, сега събра нашите абитуриенти, за да отбележи мига на раздялата и новото начало в живота им. 12-я клас! Аз искам очите да гледат слънцето без да чувстват страх. Сълзи да няма в тях. Аз искам по звездите да стигне някак и моята мечта и да се сбъдне тя. Здравейте, скъпи учители, мили съученици и приятели! Нашата история започна през 2012 година. Тогава бяхме несигурни и неуверени осмокласници, непознати един на друг. Започнахме средното си образование в СОУ Константин Преславски. Ето ни сега, стоим пред вас. Довиждане, скъпо училище! Довиждане, мили преподаватели и съученици! И до нови срещи! В съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам да мина, не искам в съня ми решетки сиви спират мисълта. Не искам да мълча. Нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Карахме изради, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Карахме изради, но може да бъдем заедно. Да бъдем с теб едно, да бъдем заедно. По-добри, много малко трябва. Хиляди различия, видиш много точия. Затвориха очите на душите ми, а ти дали откри хиляди възможности. Има останали да направи нещо малко, но за някой друг. Можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Карахме изради, за големите мечти. Ето ни отново нас, но и за последен път. Повечето сме заедно от 8-ми клас. Буйни, невъздържани и своенравни като клас, ние със всяка година пораствахме и се променяхме към добро и в поведението си, и в знанията си. Това се дължи на вас, скъпи учители. Ценете вашите учители, защото те са тук, за да ви учат как да преодолявате препятствията и как да станете добри хора. Доверете им се, защото те не са само ваши учители, а са ваши приятели. Довиждане, мили преподаватели и съученици. До нови срещи!
истини, други разказани. Всеки има в себе си една от тях, а ти и откри хиляди възможности. За посрещане знамето на Константин Преславски. Ура! Знаменна група. Ходом. Марш! В 2016-2017 учебна година беше изключително успешна за випуска 12 клас в представянето му на различни национални ученически състезания и олимпиади. Най-високото ниво на ученическите олимпиади е националния кръг. През настоящата година ние имаме двама ученици, които се класираха за националните кръгове на олимпиадите по информатика и по биология. Връчвам грамота за отличен успех за учебната 2016-2017 година и класиране за националния кръг на олимпиадата по биология на Ахмед Денис Хаджи Ибрахим от 12 Б клас. От 2000-та година нашето училище стана пионер в обучението, профилираното обучение по информационни технологии. През настоящата учебна година всички наши ученици от 1 до 12 клас имат възможност да изучават компютърно моделиране, информатика и информационни технологии. През следващата учебна година ние развиваме този профил вече като софтуерни и хардуерни науки и като професионална паралелка електронна търговия, по която ние ще осъществяваме прием през това лято. Големите постижения на нашето училище в областта на информатиката и информационните технологии през настоящата година бяха белязани от редица успехи на наши ученици, както в прогимназията, така и в гимназиален курс. Има един ученик, който е в 12 клас и успя през настоящата година да се реализира, класирайки се и достойно представил се на националния кръг на Олимпиадата по информатика, която се проведе преди по-малко от един месец в Видин. Този ученик успя да постигне най-висок резултат сред учениците от средните училища. И това е Калоян Георгиев Ангелов от 12 клас, който ще го награди за високите постижения по информатика. Имаме и ученик, който през годините от 8 клас до сега е всяка година с почти, да ми кажа, всяка година с пълно 6.00. И това е Стефан Иванов от 12 клас, който го отличаваме като отличника на выпуск 2016-2017 година. В учебната година за мен има два най-вълнуващи празника.
Единият е свързан с прохладната септемврийска утрин, в която посрещаме малките първокласници и им пожелаваме добре дошли. Другият е свързан с майското ухание на розите, с нотки на тъга, но и с гордост от нещо безвъзвратно отлетяло, за дните на отминалото безгрижно детство. Скъпи пораснали деца от Випуск 2017 на Преславски, преди да си стиснем ръцете за раздяла, бих искал да ви пожелая от сърце безоблачно бъдеще, успехи, здраве и лично щастие, много човечност, свобода и волност. Помнете всички хубави мигове и приятелства, които сте изживяли през последните години във вашето училище, така както и ние ще ви помним. На добър час! Първо от наградите вечната опозиция се присъжда на Диляна, Златяна и Силвия от 12 клас. Моля за вашите аплодисменти. Сиамските близнаци. Следващата от наградите се дава на Селчук и Стефан Костов от 12 А клас. Наградата великолепната четворка се отрежда на Грета, Деница, Ели и Иван от 12 Б клас. Аплодисменти! Наградата спящите красавци получава Тодор и Мустафа от 12 Б клас. Аплодисменти! Да заповядат Денислав и Даяна, за които е последната от наградите компютърни маняци. А сега, нека двете класи на 12А и 12 Б клас да заповядат. Госпожа Красимира Янева и госпожа Красимира Димитрова, за да получат наградата Ангел Пазител. Аплодисменти за тях!
Станислав.